Отказвам се да слизам този път по този път, като предния път. И сега ще слизам по другия, където ме отведе. Все ще е в града. Таман съм по-близо тук до плажа. Ми се струва. О, не, другия е много натоварен пътя. Връщам се, тръгнах пак по инерция по това като робот. И сега се връщам по другия път. Изглежда по-няма движение там. То е нещо страшно. Особено всяка свършат работа. И целият метален порой се влива по родните си места. Видях Радославка и Коремчето. Утре може да не идвам пак, ебаси. 6 евро такси, бе, от то до центъра, от тука, то даже 8 ми взима се. Ма па се возих на Мерцедес. Снимах вътре. Ще ходя. О! Чето оттатък си има някаква аварийна лента ли, ако това? Това път, дали нейка ли? Или кола е дачен? Маршрут? Еба! Аз съм на червената пътека, бе! И баго да го еда! Някои хора казват, че в повечето клипове съм говорил така, здравей, и така се сидим детски глас. Трябва да се отпусне от време на време човек. Сега особено след тази катастрофа и да се отпусна така и да почна. Си говоря как когато съм се отпуснал. Здравейте, кутки майни! Здравейте! Сега като нямаме кола, какво ще правим? Трябва бебето задължително. Няма както, трябва да се гледа на плен на селка, че гледаме бебе. То няма нормални доктори към нормални педиатри. И майка ми не ще, да, апартамента се води по на сестра ми облъчването. Не трябва да си купите апартамент като нас на изплащане, да станеш на 70 години и го изплащаш. Дърт е има огромен апартамент в Плевен и майка ми и сестра ми не го дават, защото на майка ми слуша на сестра ми путкенските простоти, че трябва и ние да се мъчим като нея. Ма сестра ми не ще живее на плен, ма и аз не мога да живея в апартамента. Майка ми щяла да си го ползва този апартамент. Абе, уроди, абе, ние ще имаме бебе, бе, мърши. Трябва на квартира в плен, бебе ли да гледам, бе? Дяско, гледам бебе на квартира, по-добре е хубава на путката си майна някъде. Чуждите хора ти дадат да спиш там. Това са пълни мърши. Уроди. Сестра ми се занимаваше в Италия да учи там някакви архивиране, не знам си какви, някакви стари неща, да, реставриране. Ми тя фанала от там някой демон. Нали сте гледали екзорсисти там и такива филм? Те в тези старите неща, кой знае какви духови такива влязла да... И тук трябва да мрем. Тя като проста, ние трябва да сме прости.
дъртия мината година, века, абе ти скъпа, ма добре, купи тази къща, не, само ни правиш като сестра си. То глама от обич това. Го убих с мутиката му малко. Като имах сега една трета, изведнъж ми пишат, че имам една шеста от имотите. Това трябва блъскане в муцината и... Ще ви ба путката майна, аз след някой ден се връщам, ще ви ба путката майна. Аз ще бъда затвора, ама вие ще бъдете на друго място. Ако трябва, умира някой, пал съм ви путката майна и полицаи и шибаняци и такова, и мърши. Си плащам аз от болницата тука. Та мърша, дето не блъсна, си плаща той, бе. Ще ти плащам аз. 50 евро да дам. Да съм ги успокоял хората. Ба да е ба вашата майка да е ба. Ба знаеш как ще ви плащам. Плащам. Оня си плаща. Да ви ба и майката и мърши ще ви ба. Тръгнеш тука на почивката, изрязка някой с 230 в гърба. И после болница ми плащайте. Ми ще плащам. На път на помощ ми иска 70 евро. Ми плащай, бе, глупак. Уна вечер таксито трябваше ми платиш. Да бе, твоята майка и мърша, да аз не съм ви подпукал. Той гледам, аз си чакам. Ай, че стана много запис, ще му и бъде майката записване.